Здравейте, днес ще ви покажа как да влезете или да се регистрирате в сайта Интерес. Това е за всички аниме фенове. Първо натискате Sign Up. Чакате да зареди. В моя случай аз имам Facebook, това натискам Facebook, но това, което имате вие, натиснете за него. След това изчаквате. И влиза веднага, щом сте натиснали. Но така е при моя случай. Но при вас, ако не сте си влезли в Facebook, може да не влезе. Така че ще ви иска парола. Ето това е тяхната страница. Тук качват всички рождени дни на аниметата, аниме героите и всичко свързано с техния сайт. Ето това е тяхната страница, тяхната група, в която всеки може да се слага албумите и да му ги споделят. А сега ще ви покажа как се споделят снимки, защото предполагам, че ако не сте се регистрирали до сега, сте нови. Ако нямате нито една снимка, натискате в Popular и споделяте снимка, която на вас ви харесва. В случая аз все още си избирам. Ето аз избрах тази снимка, натискате плюс in. Ето тук вече мога да ви покажа как се качват тагове или по-скоро нов албум. Може да си напишете какъв албум и с хиксовете махате албумите, таговете. Махате таговете, като не ви харесват. След това изчаквате малко. Когато тази стрелка, тази чертичка почне да мига, вече сте готови, натискате да вземате една точка. Натискате Continue. Вече знаете как да споделяте. Споделяте много снимки, ако искате да имате доста точки. Отидете в подаръци, за да разгледате какво можете да вземете. Всичко оттам е безплатно. Аз съм си взела доста неща. В следващия видеоклип ще ви покажа моите неща оттам. Аз съм си ги избрала, но ви може да си изберете по-различни. Ето най-различни неща. Тук отдолу пише колко има в наличност. Може да напишете примерно в моя случай Love Life. Натискате търсачката. Сега ще ви покажа как се поръчва нещо. Тук няма в наличност нищо. За сега, съжалявам, не мога да ви покажа как може да си поръчате нещо, но ето ще ви покажа моите поръчки. Ето откъде може да ги гледате поръчките. Ето това са моите поръчки. Щом пише Shipped, това значи, че е изпратена. А Delivered, това значи, че е получена. Разбира се, статуса се сменя, когато поръчката е изпратена, получена. А получена е когато сте качили снимка на това, което сте получили.
Ето това са всички мои поръчки. Те са около 12-13, не съм сигурна точно колко. Този сайт е много хубав, защото може да вземате безплатни неща. Ако искате, пак казвам, да си вземете някакви неща, трябва да събирате точки с времето. И също пропуснах да кажа, че се взимат, не че се взимат, а получавате всеки ден бонус различен. Стигаш до 500 точки. От 100 до 500 точки. Ето тук, примерно, аз си избирам тази снимка на Vocaloid или Hatsune Miku. И искам да сложа още един так, натискам тук и натискам Hatsune Miku. И вече получих една точка. Ето сега ще ви покажа къде може да си вземете, да си видите албумите. Ето това са всички албуми, като натиснете на един албум, примерно този. Виждате всички, виждате общо колко точки е. Тук може да видите вашите споделяния, когато сте ги споделяли. Ето това са всички споделяния. Ето тук пише всички точки, които сте получили днес. Тук са вашите настройки. Тук може да промените всичко, да добавяте Twitter, Mixi, Google+, Facebook, да смените никнейма и може да излезете, аз сега няма да излизам. И това беше всичко за днес. Не за днес, ще покажа още неща. Благодаря, че гледахте клипа ми. Ако ви е харесал, харесайте го. Следете ме в социалните мрежи, харесвайте публикациите ми, ако са ви харесали. Следете ме в тях и довиждане и до ново виждане. Довиждане!